Да видим и една дама, която цял ден не се разделя със смартфона си. Интересно защо? До последно се репетира с слушалките, видяхте отпред. Не, е вярно. Погледаш единствения съпът, който остана. Ехо, здравейте! Добър, Катя, кой е това? А, това е сестра ми. Сестра ти с нейното бебе. И моята племенничка, която е на 2 месеца. Здравей! Здравей! Здравейте! Как се казваш? Катя се казвам. Здравей. Кръстева. Здравей, Катя. Откъде си? От София. От София. Защо си с телефон в ръка? Ами, живите ми приятели, в кавички си дръжнаха, не успяха да останат с мен, но сестра ми и малката ми племеница, която е на 2 месеца, ме съпътват в момента. Те са в чужбина. И останаха с мен до края, имат много як надпис. Давай, Кате! Давай, Кате! Разбий ги! Точно така. Кате! Дай телефона, аз ще снимам, докато те гледат. Да, супер! Дай, здрасти! В ляво или дясно? Така? Така? Добре ли е? Да. Готови сме. Успех! And you come in like her. What you want from me? What you want from me? And I tried to buy a pretty heart, but the price is too high. Baby, you come in like her. You love when I fall apart. Fall apart. So you can pull me together and throw me again. It's fighting with fire just to get close to you. Can we burn something? And I run for miles just to get a taste. Miles below the brain. That got me feeling this way. Катя, голямо трептене от твоя страна. Не мога да разбера емоционално дали се притесняваш толкова много или просто ти трепереш буквално цялата, да. Ти физически... Ами аз мисля, че това добави стойност повече в притеснението, защото стана по-емоционално. Развълнуваме с цялата драматургия на появяването си, с тези прекрасни хора, които стоят там и за които ти всъщност спя. Колко е хубаво да пеем за тези, които обичаме. Те са толкова далеч. Къде са те? Те са в Чикаго. Аз съм Леля от 2 месеца. Здравей, Чикаго. Не знам колко е часа там. Обаче, развълнуваме. Имаш хубав глас. Добре дошла на сцената на X Factor. Мисля, че тя те прегръща. Сестра ти е страхотна. Направи страхотно шоу, страхотно емоционално изпълнение и аз мисля, че Чикаго ще будува за напред още много. Кате, пожелавам ти успех от тук нататък, защото аз ти давам да. Трепери всеки път, когато си на сцената. Всички го правим, да знаеш.
Давам ти едно голямо да. Обърни сега към нас. Едно от най-емоционалните изпълнения до този момент и с 4 да. Продължаваш напред. Вие бяхте голям късмет и подкрепа. Наистина, това, което изживяхме заедно, беше страхотно. Сега ти я оставяме на теб да си поговорите отзад. Роднините в Чикаго са доволни.